Не искам да живея без теб. Какво? Ти си ме лъгала през цялото време. Не ме търси повече. Мислихте за приятел, бе! Фак! Казвам ти, че съм влюбен в момиче, което заслужава. Толкова много имам да ви разказвам. Сега ще разберем цялата истина. Добре. Никой не трябва да разбира за нашата тайна. Когато човек, който може да плати за русалските опашки. Ще я омагьосам. Бе, ти си кукло. Чакай! Не мисля, че трябва да направиш това, да. Маре, Дари, ти колко си лоша. Аз имам гениален план. Ева, изневерява ми. Искам ти да го лъжа! Мърдай! Вие сте страшно дъно. Никакви русалки!